И след колко време предвиждаш, че вече ще има сянка? То не е точно за сянка, в случая това е за ветрозащита, за да предпазваме онази част. А иначе там ще си има още дръвчета, които пък сме разсадили там в един друг разсадник. А в онази част ще имате... Взимаме от гората също, тези акации ги взехме от гората. Не са толкова големи от тази година тук. Е, това растение също по проекта, то е пчело... В смисъл, да, е пчели. За паша на пчелите. За паша на пчелите. Годи Берчо, наистина сме доволни тази година, че все пак почне да даваме това. След този разсадник, в него има смесени, има растения, които аз не си пониквал от семки повечето, но има етия в тази част, пак дарени от този проект, които ги сложихме на капко и на по-песъклива почва да дръпнат малко, че бяха много ниски. И сега есента предстои да ги разсаждаме, част от тях. Имате капково напояване? Да, имаме капково, не знам дали ви каза съседа, имаме рампомпа за вода, която е там долу при оная гора на километър и половина и качваме 40 метра, от 40 метра водата, но тук на километър и половина, която работи на вода само. Това е компост? Като има пепел, изхвърляме пепел, като няма пепел, изхвърляме песъклива пръст долу от реката, сме си донесли. Но хубавото, като изхвърляш песъклива пръст за тази нашата глинаста почва, е, че след това, като го вкарваш с зеленчуците, вкарваш и пясък и компост едновременно. От тук идва една вода, която е от въпросната рампомпа от тази тръба. И водата влиза в този кубик. Този кубик, като се напълни кубика, водата прелива тук пензелите. Иначе тук по тия тръби вече отива вода за кухнята, за къпане. Като за сега сме направили, мисля, за тази вода за кухнята, която отива, сме направили само такъв филтър механичен. Но в принцип, нали, за бъдеще мислиме да я доразвием естествено системата, да се направи биофилтър, както е езерото. Мисля, тук всичките растения, дето съм ги съдил с някаква идея, съм ги съдил да чистят водата. И лилията чисти водата, и папура чисти водата, между другото. И тук има и капково напояване. В смисъл, по едната тръба върви за кухнята и банята, а по другата върви капково, което в случая в момента полива три пъти на ден. И сега, когато вървим по пътищата, можем да си береме орехи, ябълки, круши, като спираме до такива дървета. Докато тук в полето, понеже вече никой не живее, отдавна хората са спряли да съдят, може би когато имало на времето такива пастири с кози, тук съм разпитвал и крави. Те са ходили и са шладисвали някои от дивите круши, които ние също заварихме тук, бирохме преди 10 години. Но както господин каза, тези диви круши са разсаждани не от хора, ами те са разсаждани като дивите животни са яли самите диви круши и след това с тура си са ги насаждали на място. Там имаме къща, имаме кошери, но нали, за някакъв по-умен пермакултурен дизайн ще мисля след курса и евентуално след това зимата ще правим, защото мястото ни се простира чак там горе до тия високите дървета. Тоест там има една площ, която само по края сме следили някакви дървета, но навътре нищо още не се случва. Това има за бъдеще там доста място за развитие. Място има, да.